да почваме. Тук мисля, че попрерах някъде един гиган. Ето го. Аре, мечек. Да те клъцнем. Така. Там горе мисля да отидеме. И... Да. Така и ще стане. Може че нещо сняг да вали. Да натопа ли и краката на какалой? Айде да ги изми малко. Так, так. Рихле. О, аз вече мога да дресирам кончета между другото. Нали го отключих това нещо. Да видя обаче дали ще ми се получи. Ето го кончето. Само да не ме забележи. Пише триъгълник. Так, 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 так. И дресираме. И после с квадрата. Айде. Айде. Вече яздиме конче. Яздиме кончето вече. Ай. Никакви проблеми няма. Тук яздиме конче. Вихрогонче. Не барай кончето, ще стане страшно. Само конче не искам да барате. Така. Но ще аз трябва да отида тук някъде горе. Точно ти кажа, ой. Точка, мишка. Ма знаеш ли задачата, мишка? Така. Къде мога да се качим, е много интересно. Къде е пътя? Не мога да видя пътя къде. Обаче, тук от кончето мога ли да взема тези неща? Да, можем, чудесно. Чак, джойстика не само вибрира, тук звуци някакви издава. Много добре. Така, ясно, че това няма да го минем, е. Дай се запътим към тази питъка, която ни е на път. Так. Да видим дали я маркирахме, да. На 200 метра. Не ми скоро, че това ще стигнем за норматив, няма никакви. Само да не го джаскам тук в планините. Давай, конче. Оп. Не го съм тъп. Джаскам кончето в това. Маля, маля, маля. Новобран скрялата правим тук. Я да се стегнем. Аз се стегнем. Мирни. Нямате шанс, защото не вие го знаете. Приказка тая. И речка, много готинка. Супер скъпи казал. С кое се слиза? Не, искам да слезна. Добре. На 20 метра показва. Потрипам тук 10 пъти. Да не трябва да се катерим, да ви? Не, не може да се катерим тук. Интересно. Явно тук не мога да... Затова няма някаква питанка. Това е зона обитана. А, ти трябва да ги застрелям. Не си проблем. Мне нужны боеприпасы. А да, задължително. Трябва да ги краснем. Ето припас, не опори. Ай, това го прекрай. Така. Некой ме вижда, май. Нещо да съм. Аз съм как ти лой. Тук нищо не плаши мене. Тук някакви плани, ясно, че там няма да отидем, е. Ами да отидем към главната мисия. Да, как ще направим. Интересно кончето дали мога да си го извикаме. Но не, това е на близко, добре. Мога да има малко грозненце. Грозненце, грозненце, мишка. Так, продължаваме. Тая графика е приказка. Не мога да и съм кефа. Давай какалой. Газ. Чето сантиметра. Ние няма да ги усетиме с кончето. Тя е 4 сантиметра. Тук някой пече барбекю.
Не го печаря. Така. Ще трябва да направя да втрачиме. Интересно да го направи как отстрани екрана е замаглен и точно по средата виждаш какво става. А тук на никакви носорози ли какво става? Се притеснявай. Се притеснявай, сега ще ги опънеме. Къде те е страх, така ли? Не се притеснявай. Това напълно го паркирам според мен. Айде! Ще мъркаш! Ще мъркаш, пиленце! Добре, се притеснявай. Интересно да видя къде има още. Айде тук там, видете. Я, мирен! Оп, оп, оп! Агресираш ми? Агресираш? Ми пак не агресираш, айде! Тук аз държа копията на смъртта, бе! О, още един! И то лаком за шамари! Лаком за шамари! Шамари лаком! Добре! Ема, пред копията всички са равни! А това сложил тук някакви юшки да го предпазват! Слава Богу, ти появил се! Растяжки полезные штуки, но старику за машиной не угнаться. Подойди, да я тебя отблагодарю. Вижу, ты умела... Отблагодаривайся, не оправи. Ты убила всех этих мусорников быстрее, чем авангард одного сикача. Тут были солдаты авангарда? Да, проходили. Завалили того сикача и ушли на юг. Но потом приперлись мусорники за добычей на мертвечинке. А потом прибежал еще сикач. Неспокойное местечко, точно говорю. Солдаты ушли на юг. Наверное. Они заполонили всю долину. Авангард, похоже, решил их всех перебить. Ясно. Погоди, помню, кажется, что лучше не научиться на сторону. На сторону те электрические ты. Тебе пригодится нить. Преградки. Это. Непростой нить. Изделие мастера. Забирай, дарю. Прочно сделано на совести. Ага. Работал над ним с тех пор, как ушел из Крета. Тут проще работаться. И меньше проблем. Скажем так. Thank you. И тръгваме. Няма да сега да го разпитвам повече. Спасибо за нитина. Естествено, бе, thank you, няма никакъв. Я отправлюсь в охотничьи угодья. Там испытание с нитиметом проходит. Заглядывай, попробуешь свои силы. Возможно. После того, как все улажу. Значит, Арент ушел на юг. Попробую найти его след через Виста. Изготвит. Правильно? Аз мога ли изготвиш една бомбичка? Да, мога чудесно. И тия са ми пълни. Добре. Значи това са преградите, бомбичките са много готини, а? Да, добре. Мога тия да ги махам, което също е много гласино. Така. Добре. Има още много някъде. Така. Добре, това е ще друга. Тук има още много. Трябва да го построим.
следы. Возможно, и ранца в ангар. Но это же уязвимо, нема никаких помен. Кё? Кё тук е вързано сам? Ааа, тук е, че нема гигана, шо са та. Но са роли. Не го ли ще премахнеме? Може тук е имало някаква касапница, виждам. Но тук е малко се катерило, добре. И аз се катерим като него. Аз бери добре, че така мога да издираме това. Оооо! Буркото прасенце! Ало напай! Готово за... за мезе! Ама некоя донесе биричка! Много добре! Так, так, так! Добре, рибка ще натам. Аз добре търча, обаче ми се твърва, че тук нещо музиката се напрегна. Да, нещо музиката се напрегна. Това не ми харесва. Много напрегната музика за да става. Ще видим какво са така. Оле, оле, оле. А то дава кътсина. Много добре. О, това моят приятел е. Моят приятел е. Къде го трябвах, къде го спасявах? Той ме разказва играта. Еще один! Вот! Вот для чего я был рожден! Никаких отчетов! Никаких скучных дневных дежурств! О, ты не приключил! Оп-оп-оп-оп-оп! Това го джесна! Аз ще го спасяваме! Какво е? Давай миниш! Аааа! Той ще го раздава някакъв герой! Дали няма да пуснем това отгоре да му клякне на главата? А, хуй съм тъп. Трябваше да го издърна. Не, ти ми го казва, ама много късно, миличка. А, да го анализирам това. Къде са му своите места? Добре. Бидне, ти... Ча? Колко са? Е, той има едно куче ли е тук? Ера, да. Добре, 30, миличка. Добре. Искам стелт, ако мога да го чукнем. Оп, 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 чакай, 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 Крис. Опа! Тук ще разобраме капани, само към нещата. Ай, ела! Тук, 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 насам! Опа! Чакай, ой, как се паркира бързо! Теревеш! Абе, спирен път ти, бе! Къде си трябва тук да също кака ти, елой? Абе, как елой, само давай аз малко. Ела, пичаро! Мат, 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 мат! Ева, мат, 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 пиши, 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 пиши. Опа, къде е, ой? Пред! О, какво ми е кяв да ги бия. Оп! Сега търчиме. Скарам още едно. Опа! Добре, не мисля, че нещо... Тия беха за мене като... Кво ми каме, човек? Това зроче е много малинко зроче. Нещо много са работа. Така моля. Така, с вашия
инвентар, така. Ами готини неща. Уча своя оръжие. Правя го, какво се продава? Тук оръжие ще улучваме. Как се трябва, ще ги апгрейдваме нещата, бе. Няма си имаме мъсто. Много са. Само да видим дали мога нещо да изготвим през това нещо. Така имаме тук. Три да още едно. А не, няма инвентари тук. Две, още веднъж. Така, стрелите. Да си ги направим и тех. Айде готови. Това с крафтинга е много готино. Прямо така. Знам, че това зеленото нещо ми даваше цена. Е, аз се скрих бахачът на ще активирава. Така. Това е. Еми, да ми моите пътвай страх. Така, да ударим един хил. Бре, приятел, какво ставаш? Какво се бържиш за работа, бе? Ами, лакът те се бържиш за нещо, за коемчето. Е, уникална, уникална играта. Обожавам такива игри Open World. Слушай, ты в преграду приехал не для того, чтобы смотреть, как я ребра ломаю. Рассказывай. А пошто ми инклюзив на PlayStation, просто... Това ясно, то ще е топ. Но тук няма игра, която да съм играл. Да е инклюзив на PlayStation. И да е слабо. Просто няма такава игра. Поне аз не си спомням. Всичките са трепачка. Даже не игра такива зомби, защото аз не хръсвам такива игри. Даже и до вас да въста. Уникал. Може би най-добрата игра. Но сега се съоточиме върху това батко показва. Много интересна брада си оформи това пича. Но то всичко машина го тега там. Так, так и си прави причестности, бърлички. Няма проблем. Въобще-то, даже если ты был здоров, я бы не стал. Я должна сделать это сам. Одна. Ну, ясно. Эрант! Не хочу прервать ухаживание, но я тут вообще-то ранен. Макар се ухажава, ние тук си говорим на такива други неща, където не ги разбираш. Тапи се. Бил ранен. Глупости. Я пойду к свет пустоши. Подлатываюсь. Чтобы отправиться с посольства, тебе будет нужен жрец солнца. Вуадисусе. Да, мы знакомы. Я очищу долину от сикачей и отправлю Вуадиса к свету пустоши. Увидимся там. Умеешь ты прощаться с друзьями. Что-что? Ничего, иди. Ну, а, да, я вспоминаю, что Микоза. Тебе послушалось. О чем ты говоришь? Эй, да забудь, ладно. Ничего. Я тебя обидел? Ну ладно. После той битвы у шпиля ты просто сбежал. Даже руку не пожал на прощание. Я и все другие сражались за тебя, кровь проливали, а ты просто исчезла. Кто так вообще делает? То есть изнерви. А, тебе трябва да избреме, много интересно. Не имам време, не така. Толго било да избори с мозъка да действаме. Много е вес. Хороша е причина. Ами няма да го нараняваме. И теперь тоже нелегко, но то, чем я занимаюсь, жизнь на земле под угрозой, и бороться с ней мне. Жизнь на земле? Да. Все умрут, если я не справлюсь. Так позволь помочь. Не выйдет. Тут не надо драться с машинами, убивать злодеев, нужно другое. Даже объяснить не могу. Даже близким людям. Вот и все от меня. Ладно. Эрант! Твою кузню! Видимо, мне пора. Может, вас проводить до света пустоши? Нет, нет, тебя же ждут дела в другом месте. Справимся без тебя. Нет, уважаемые, не только я мои губы. Как ще ми помагаш, естествено? Мъже. Ха!
Я помню, что ты оп-оп, не что. Тебе придется разобраться самой. Мы тебя только запишем.